Здравейте и добре дошли отново в geraka.com. Днес ще ви представим артикул от продуктовата гама на унгарският производител за смесители Berxi. Това е модел от серията Julia. Той е вана душ смесител. Нарича се вана душ, тъй като конкретният модел е и с чучур. Вариантът се предлага и без чучур, тогава се нарича само душ смесител. В случая имаме и чучур. Изключително интересен модел, изчистен, семпъл, стилен, доста масивен. Хубавото при този смесител е, че формата на самото тяло, на ръкохватката и на чучура съдържат в себе си и правоъгълни и обли форми, което го прави подходящ за съчетание в баня, в която има примерно и правоъгълна чиния или обла, или пък мивката е правоъгълна или обла, а също така към него може да избирате дали душ-питата съответно също да бъде обла или правоъгълна. Пасва и към двата варианта и смесители и санитария. От тази серия се правят и смесители за мивка в 3 размера като височини, така че свободно може да окомплектувате, независимо какъв вариант сте избрали в банята за умивалник. Моделът е комплектован с всичко необходимо за монтажа. Има си розетки. Дори са му сложили един шестограм ключа, с който се взива. Не е необходимо да се закупува нищо допълнително за монтажа или експлоатацията. Ще ви покажем отдолу как изглежда смесителя с хубав аератор. Доста добър избор за всяка баня. Благодарим ви за вниманието. За повече информация и възможност за избор посетете geraka.com.